Здравейте на всички! Радвам се, че сте тук с мен. В последната ни среща от курса Интериорен дизайн и оформление, практичен курс за любители. Това е един специален момент, защото не само приключваме, но и поглеждаме назад към целия процес, през който минахме заедно. Днешната сесия е изцяло практическа. Ще ви покажа реални снимки от завършения проект, такива каквито са без филтър. Ще видите както резултатите, така и малките детайли, които често остават зад кулисите. Въпреки че проектът е завършен, винаги има какво да се подобри. Това е част от процеса да се учим не само от успехите, но и от нещата, които бихме направили по по-различен начин следващия път. Тези корекции не са грешки, те са ценни уроци. Показват развитие. И ако има нещо, което искам да вземете със себе си от този курс, то е именно това. Процесът е жив. Създаването е непрекъснато учене. И преди да приключим, искам искрено да ви благодаря. Благодаря ви, че бяхте част от това пътуване. Благодаря ви за времето, вниманието и доверието. Благодаря ви, че останахте с мен до самия край. Надявам се, че това, което създадохме заедно, ще ви вдъхнови да продължите да създавате и да се свързвате. Благодаря ви!